Здравейте! Вие гледате Code Fashion TV с мен Божидара Пенчева. Днес се намираме на Aesthetic Expo, първото по рода си събитие за потребителите на естетични услуги. Останете с мен, за да научите най-интересното и най-новото от света на естетиката. Мен вече е Яна Николова, организатор на Aesthetic Expo и основател на издателството Beauty Woman. Здравейте, как се чувствате и поздравления за това събитие. Здравейте, много благодаря, че сте тук. Изключително щастлива съм, защото днес се получи едно уникално събитие, което е в полза на страшно много хора. В момента тук присъстват над 800 дами и господа, които ще се погрижат за своето здраве. Така че се надявам от тук нататък Aesthetic Expo да стане една емблема и място, където хората да могат да идват, да правят своите диагностики, своите консултации и да се погрижат за здравето си. Вие като жена с опит в организирането на подобен тип събития, с какво се отличава днешното събитие от всички предходни? До момента това, което е правило издателство Beauty Woman, е да организира много мащабни събития, но те са чисто профилирани в козметичния и естетичния бранш и са за професионалисти. За първи път Aesthetic Expo всъщност е към крайните клиенти и пациенти. Идеята на Aesthetic Expo е всеки да може да дойде и да се погрижи за своето здраве. Да може на щандовете на клиниките, в момента присъстват над 30 клиники, над 50 са лекарите, които са на разположение на хората, които днес присъстват. Това са лекари във всички области – офталмология, дерматология, гинекология, разширени вени, стоматология, ендокринология. Идеята е всяка една дама да може да дойде, да попита, да направи своята диагностика, да получи своя здравен картон и да може да направи превенция и да се погрижи в последствие за своето здраве. Мен вече е доктор Мария Тончева, дерматолог, позната на много от нашите зрители. Здравейте, как се чувствате на това изложение? Чувствам се страхотно и съм много щастлива, че с мен започна то по темата, която изключително много ме вълнува, age management и регенеративния подход в естетичната медицина. Коя е първата стъпка към age management-а? Винаги започвам с анализ на обективното състояние на лицето, което включва определене качеството на кожата и съответно настъпилите деформации с времето. А самия age management, какви стъпки включва той? Какви етапи? Age management е съвкупност от процедури и методи, които всъщност регулират степента на стареене. Генетичните фактори определят стареенето, но епигенетиката определя скоростта на стареене. Така че всички фактори, които увеличават скоростта на стареенето, могат да бъдат овладяни със съответни мерки. Добре, а на каква възраст трябва да започнем да мислим за този age management? Аз лично съм на 29 години, време ли ми е вече? Ами време ви е, защото първите прояви на стареене започват от 25, до към 35 вече са изразени промените в кожата, както в епидермиса, така и в дермата. Значи, може би вече съм закъсняла. Кажете ми... Закъсняла, в никакъв случай не сте закъсняла. На всяка възраст човек може да започне да забавя стареенето. И age management всъщност е да забавиме биологичното стареене. Кажете ми вашите впечатления от днешното изложение Aesthetic Expo, първото по рода си, толкова мащабно събитие. Разбрахме вече от организаторката Яна Николова, че има над 800 души. Как ви се струва на вас? Аз мисля, че е изключителна идея. Концепцията е страхотна и затова я подкрепихме. Ние сме генерален спонсор на събитието и се надявам да има и в следващите години.
смятам, че е полезно за крайния потребител на козметични и естетични процедури да стане, да бъде добре консултиран, за да може да направи правилен избор за специалист, продукти, процедури.